Телевизия Европа, свободна зона. Сега ще ви предложим разговор за посланията и онова, което се случи на Световния икономически форум в Давос. Ключовата дума, която така може да се каже, се превърна в своеобразен общ знаменател, е думата криза или най-малкото очакването за криза. Германският канцлер Ангела Меркел беше особено емблематична и задълбочена с предупрежденията и вниманието, което се съсредоточи върху възможни кризисни процеси, но всъщност за каква криза се говореше в Давос, какво изобщо предстои да се случва в света и в света на икономиката. Сега мой гост е Любомир Дацов, финансист, бивш заместник министър на финансите. Казвам му, добре дошли. Здравейте. Каква криза и за какво става дума всъщност, когато се говори за очаквана криза в Давос? Ами, кризата общо взето няма да бъде като 2008 година, когато беше финансова криза и криза на големите неравновесия, които бяха натрупани в икономиките. Между другото, има съвпадение на два фактора, които водят и определят тази криза. Първо, така наречената традиционна цикличност. Както знаете, икономиката има спадове, има и... Кривата на Кондратиев. Да. Тъй наречените големи вълни на Кондратиев. Но в момента, вече около 7 години, Европа е в възходящ икономически цикъл, както и света. Тоест, нормално е някъде между 7-та и 8-та година, ако вземем под внимание предишните такива цикли и средната продължителност на растежа, някъде към 2019-2020 година беше нормално да настъпи спад в икономическата активност и да има едно ново пребалансиране на икономиките. Този процес, всъщност повечето от анализаторите и наблюдаващите икономиката очакваха това нещо да се случи някъде между 2020-2021 и 2022 година. Това, което се случи, е следствие на действията на американския президент, така наречената търговска война с Китай, наложените мита, предизвикаха всъщност едно забавяне на икономическия растеж в Китай и оттам по линия, първо на забавянето на проблемите в Китай, близо процент, процент и половина е по-нисък икономически растеж за миналата година в Китай. Това като отражение на тези действия на американците, плюс политическите измерения на тези действия доведоха до това, че общо заето повечето икономики започнаха да бъдат по-предпазливи и оттам нататък това доведе до икономически забавяне на икономическия растеж навсякъде. Само момент, обвързаността на международните връзки между Китай и Европа са особено усили, особено Германия. Германия, която е мотора на тази икономика. Един спад, 1% спад на икономиката на Китай води до загуба на икономически растеж от 0,4% до 0,6% в Германия. И това е много значително. Но като цяло, ако се направи едно грубо сравнение между видовете кризи, това, което ни казваше, сякаш идва да подскаже, че ще ставаме свидетели на пръв поглед значително по-омекотен кризисен модел. Определено. Повечето хора смятат, че това ще бъде тъй наречения L-тип криза, само че с малко рамо, т.е. английско L, при което ще има спад за относително кратък период в рамките на една година и то не чак толкова голям спад, по-скоро забавяне в икономиките. Някои от икономиките, особено пък българската, може би дори да не регистрира отрицателен икономически растеж, но това е моя оценка. И след това ще има едно задържане, да кажем, около една-две години на нива на растежа между 0 и 1 процес,
1%, което общо взето не е особено за развиващите страни, е много ниско ниво. За европейските страни си е, според мен, нормално състояние. Така че в рамките на 2 до 3 години ние ще тръгнем обратно и според мен ще има нов цикъл. Нов цикъл на възход. Именно, да. Но може би не с толкова висок растеж, защото обикновено има една такава зависимост. Колко е по-остра кризата, след това възстановяването е толкова по-бурно и по-бързо. Колко нещата са по-изгладени от гледна точка на криви, толкова нещата са пък в последствие по-бавни като икономически растеж. Ще ви попитам последния начин нещо. Ще го формулирам като журналист, филолог. Икономистите може би си имат друга понятийна система. Но какво ми прави впечатление? Период, в който бяхме свидетели на безпримерен сблъсък във вида на търговската война Съединени щати Китай. Период, в който Съединените щати също безпрецедентно се обърнаха с заплаха за санкции към европейските си съюзници. Било заради политиките към ядреното споразумение с Иран, било заради връзката Европа-Китай. Значи това беше видимост, която на ниво политически знаци идва да покаже, че света навлиза в някакъв модел на доста сериозно преструктурирани отношения. Доста променен модел. В същото време, на ниво икономическа експертиза и това, което вие говорите, кризата няма да бъде толкова остра, ще се мине плавно, след което много по-бързо ще се тръгне, нали, след година, година и половина, да, ще се тръгне отгоре, отново нагоре. Няма ли своеобразно противоречие в тези знаци, които се излъчиха на ниво политики и от друга страна на ниво икономическа експертиза? Ами, нека първо да кажем, Давос, че... Давос не открои, не даде повод да се говори за нов икономически модел. Ами, нека първо да кажем, че ние правим тези оценки на базата на това, което знаем сега и което може да се предвиди. Тъй като много от тези решения действително бяха чисто политически решения или последствията от тях са следствия на политически решения, ние не знаем какво може да хрумне на някой от ръководителите на големите държави. Факт е, че политическите кризи през последните години се изостриха особено и станаха много, едва ли не редовни, и то от поведението на лидери, които в миналото не можехме да си помислим, че ще се държат по такъв начин. Но преди да минем към Давос, трябва да ви кажа, че това поведение за Съединените щати е много обяснимо, тъй като за разлика от, например, от Европа, от Азия, те са така наречени, могат да бъдат класифицирани като голяма, но затворена икономика. Щатите по една или друга причина са си себе достатъчни. Тоест, те могат да бъдат поставят своето аз на първо място и да печелят от това нещо. Но България не нещо. Е самодостатъчна. Не само България, цялата Европа е такава. Европа, в принцип, икономиката зависи от износа. Нали, Европа като икономика е, освен вътрешните връзки в рамките на Европейския съюз, тя е силно интегрирана и свързана с и зависи от износа, който реализира към страните извън Европейския съюз. Поради това, ако забелязахте точно на Давос, посланията на повечето от европейските лидери, особено на немския канцлер, бяха точно в посока стария свят не е се изчерпал. Тоест, онова, което е либерализацията, базирана на свободната търговия, това продължава да бъде в действие и по-добра система в момента няма. Между другото, аз също смятам, че особено в света на дигитална икономика, когато новините стигат независимо какви са политически или икономически, просто за някакви секунди до другия край на света. Обмена на информация е толкова ускорен. Самия живот, ако щете, е много забързан. Да се мисли, че ще затвориш страните обратно, просто са някакви чисто политически такива послания и игри на определени политици, които се опитват да манипулират хората. Както? Но логиката на света е това, което казва германският канцлер. Системата просто трябва да бъде развита,
и всичките печелят... Да бъде развита, а не променена. Да. Тя трябва да бъде развита. Тя, да, тя точно това казва. Между другото, в пълен противовес на германския канцлер се говори, ние и говорене, което може би ще чуем всеки момент... В Италия и Испания, посланията, които там изпратиха, тези две държави, бяха в обратната посока. В обратната посока, тук в България, президента Румен Радев, който още с новогодишното си обращение беше изключително не просто критичен и песимистичен, но като че ли по много особено смислен начин, точно обратното на това, което се опитва да каже и да укрепи като енергия германския канцлер Меркел. За смяна на системата, за криза, провали и така нататък. Между другото, скоро ще имаме включване да видим какво ще ни кажат по повод две години от встъпването си в длъжност с госпожа Йотова, но как оценявате вие този критичен тон към развитието на българската икономика и въобще към управлението в момента, който се излъчва? Ами... Карате ме да бъда все пак внимателен. Защо? В смисъл, че аз не обичам чисто политически оценки да правя. Говоря като експерт, финансист и економист, защото това, което те говорят, значи, в основата си е такова. Това, което за много от неща, особено в това, което се случва в държавата и връзките, които стоят за това нещо, смятам, че президентът беше абсолютно прав. А за кое беше прав? Прав е за онези негласни връзки в системата, които са много по-важни, отколкото законността и формалното съществуване. Нали, поне моето лично усещане е такова, че в някои случаи много по-важно е кого познаваш и от кого идва заповедта да се случи нещо и дали познаваш подходящия човек. Това не е новина за България. Това не е новина, за прехода. Но усещането за последните години много се засили в тази сфера. Онова, което аз лично смятам, че всъщност не е проблема в това, което се поставя акцента за така наречените дисбаланси и разслоението в обществото, защото голямата точка, която той постави, е казвайки, че в обществото вече разслоенията между бедни и богати са прекалено големи. Значи всъщност това си е видимо в край на краищата, не и неестествено. Проблема е дали имаме еднакво разбиране според мен с много хора, какво е лекарството за това нещо. Защото, например, много от левите политици, не знам дали президента има такова разбиране, не мога да се ангажирам, виждат това нещо в промяна на данъчната система, в по-голямо облагане на по-богатите хора, по-фирми. Именно България, да. Окей, аз не мисля, че това работи. То не е работило в миналото, няма да работи в бъдещето. Онова, което е при тези дисбаланси, първо, ако се започне от правосъдието, равен достъп до правосъдие, за да бъдем, да имаме възможност за някакъв старт в живота всички равен. Но нещо по-важно е, също е за равния старт, което с други думи, ако трябва да го говорим популярно, е всъщност образованието и здравната система. Това са двете неща, които ако погледнем един Сингапур, който аз много харесвам като система, това е позицията на Сингапур и тяхната политика. Трябва да се осигури добре действащи образователна и здравна система с добре таргетирана и насочена социална система към онези хора, които са крайно нуждаят. И от тази гледна точка мисля, че общо взето азиатските политически лидери в много отношения изпреварват, например, и европейските лидери, да не говорим за българските политически лица. Обстоятелството, че българският премиер изобщо нямаше така българска видима следа в Давос, не е ли минус поради това, че някак си нямаше на какво пряко да се научим, какво да съобщим? Или вие ме вкарвате в политически неща. Аз не съм силен много в тези неща. Значи, това има неприсъствието, неприсъствието на такива важни места и на такива важни форуми винаги дава отразение и прави впечатление. Ако нямаш вътрешната нужда да отидеш и да научиш нещо, просто ти не отиваш. От края на краищата това е сигнал. А имаш ли какво да се научи между другото? Винаги, там, извинявайте, толкова много хора имаше,
толкова да. Много е и бизнес, и политически лица. Оставете да. Политическите лица. Всъщност, форума в Давос е важен заради бизнеса, който отива там, и този бизнес, който се среща и говори с политиците за бъдещето. Тоест там бяха поставени, между другото, много други проблеми. Една от важните теми, макар и леко по-малко отразена поне в нашата преса, беше действително за екологията и за предизвикателствата пред икономиките, които настъпват. Защото това не е въпрос само климатични промени, като климатични проблеми, като самите себе си. Но тези климатични промени имат огромно отражение върху икономиките. Ако не се лъжа, видях Ал Гор там. Да, може имаше би. Имаше интервю да. По CNN с него. Да, но оставете това нещо. Има, значи, например, в Европа има вече няколко големи института с поръчки от държавата, където държавите се опитват да предвидят и да вкарат в моделиране отражението и промените в климата върху самите икономики, в моделите, които ще следват и промените в търговията. Например, аз знам, че холандците в Европа са на първо място в света, от гледна точка на научни изследвания в тази област, опитвайки се да предвидят какви предизвикателства ще има за тяхната икономика и как трябва да преструктурират нещата. Между другото, това нещо да го видиш и да го вкараш в политиката на собствената си държава е нещо страхотно, защото това означава визия за 20, 30 или 50 или 100 години напред. А както знаем, особено структурно отношение, някои неща се получават много бавно, така че българските политици трябваше да присъстват в Давос. Не само заради лустрото, а именно заради това, че така се формира мироглед в край на краищата. А българският бизнес какво научи сам по себе си без политици? Изолирано, като... Ми знаете ли, българският бизнес се справя относително добре, дори доста по-добре спрямо, да, и без политиците, както казваме. Даже ако погледнете в голямата част и икономическия растеж, и структурните промени, които настъпват в бизнеса в България, се правят въпреки някои решения на политиците и въпреки някои от общата обстановка в тази сфера. Ако ви прави впечатление, всъщност водещите фирми в България са тези, които работят за свободния пазар, т.е. за пазара навън, където има определено гарантирана конкуренция. И факт, че този бизнес се справи успешно и се реализира там, говори, че в България много от нещата се случват в положителна посока. Ние имаме относително добър бизнес с конкурентен, който намира своето място. Не знам какво ще се случи в следващите години, защото ние с вас и говорихме преди няколко дена. Тогава ви казах, че оценката на Международния валутен фонд, която беше изнесена на форума в Давос, е, че за региона икономическия растеж за тази година ще бъде едва 0,7%. Действително това се отнася за региони и следствие на това какво се случва в Турция, тъй като в Турция наблюдаваме най-чително остра криза и се очаква тази година кризата да продължи. България търгува с Турция и Турция, ако се не лъжа, е третия или четвъртия по големина икономически партньор на страната ни. Няма как тази остра криза в Турция да не се отрази и на износа на България. Между другото, Турция беше емблематично представена в Давос. Зета на Ердоган беше там. Между другото, наблюдава се един такъв процес, при който роднинските връзки навсякъде по света почват да взимат превес. Нали, в край на краищата повечето от българи също повярваха, че Иванка Тръмп може да стане шеф на Световна банка. Да, ама напълно на сериозно се писа такава да, новина. Да, и повечето от нас го възприеха като абсолютно възможно. Нали? Общо, нормално. И да, нормално, което говори вече, че малко света е извратен. Нали? Защото роднинско назначение в Америка на човек, който няма никакъв икономически опит или не е ръководил една такава структура, да се възприеме, че е нормално чисто по политически причини някой да го предложи и той да стане. Ако беше не, станало... Не, че не се случваха такива не, неща. Не, че не се случва. Същото нещо и с зета на Ердоган. В край на краищата Турция трудно може вече да бъде наречена демокрация, стандартна демокрация. Така че това не бива да ни очудва
че правителството там е конструирано по този начин. Дадохте обаче един много интересен пример с Сингапур, като разполагане на дългосрочни стратегии за развитие. Да, да използвам да попитам, има ли някакви устойчиви точки на съприкосновение между България и Сингапур на полето на икономиката? На полето на овладяване на модели, взаимен опит? Аз не зная да има такива. Общо взето, повечето от четящите хора обичат да четат и да дават пример за Сингапур, но реални връзки за някаква активност, дори мисля, че няма. Дори не знае колко е стокообмена с тях, а пък чисто политически мисля, че няма никакви. Дори не съм чул. Може би вие знаете повече. Аз само знам откъде започва големия скок на Сингапур от времето на президента Ли Куан Ю и неговите реформаторски идеи. Между другото, те продължават и в момента сингапурците много силно в тази посока. Те се опитват да изпреварят в много посоки времето. Тоест да бъдат много по-модерни, да бъдат много по-иновативни. Това е тема, по която може би ще имаме повод да говорим и след новините, които предстоят, а и след очакваното включване от пресконференцията на президента Радев и вице-президента Илияна Йотова във връзка с двете години от встъпването им в длъжност. Сега отиваме към новините.